Първо искам да благодаря на Меги за това, че в годините наистина е била толкова верен партньор. Голяма част от нашите постижения са, защото и тя, и Бени Джонс, и Гери, и абсолютно всички, и Славчето са хора, които са подкрепили нашите каузи. Маги, ти си един невероятен водещ, който по рейтингите на ГАРП върви все по-нагоре, така че трябва да награждаме. Ви малко казвате, че сме женско време. Аз искам обаче да благодаря на мъжете, защото аз съм една успяла жена, защото имам мъж, който ми направи три деца, имам три внучета и той ми е тъй при всичките възможности, така че аз поздравявам мъжете в този живот. Thank you.